273 пациенти с коронавирусна инфекция са настанени за лечение в многопрофилната болница в Шумен. Броят им за първи път е толкова висок от началото на пандемията. Ситуацията е много напрегната и динамична, да кажем, тъй като заранта всички легла бяха взети, даже свръх обявената бройка за прием на COVID пациенти. Бяхме сместили още легла, за да може да приемем всички нуждаещи се. И както всички легла бяха взети, такава спешно дене имаше 5 човека, които очакаха да приемат в тежко състояние. Към момента болните в болницата са 275, като 4 чакат в този момент в спешно отделение. Двама от пациентите са от частната хемодиализа в тежко състояние, като е сега ги приемем при нас. И тъкмо сега в момента проверявам колко болни са изписани по отделенията, какво можем да приемем още. Ако се окаже, че няма места, какво се случва? Този въпрос го задавам и аз и ми става много тежко. Затова съм уведомил и Рези, и областния управител, че не можем до безкрай да се разтягаме и нямам отговор на този въпрос. В интензивно отделение се намират 7 болни, като петима от тях са интубирани. За 7 дни са починали в Шумен 32 пациенти. Само в събота битката с коронавируса са изгубили 10 души. Лекарствата единствено ремдесивира е в ограничени количества, т.е. очакваме доставка на още ремдесивир. Плазмата също е трудно да бъде осигурена за всички пациенти, но това зависи от донорите на плазма. От началото на пандемията в Шуменска област по данни на РЗИ са починали 433 души с COVID-19. Задържа се нивото на новоустановените случаи в Шуменска област. 569 са регистрираните в единния информационен портал за периода 29 март – 4 април. От тях 10 са деца на възраст от 5 месеца до 18 години. За изминалите 7 дни са поставени 1204 дози от ваксината BioNTech. 354 са имунизирани с първа доза, а 240 – втора. Поставени са и 579 дози от ваксината на AstraZeneca и 33 от препарата Moderna.